Мисля, че приключи. Просто, за съжаление, ако СДС, да кажем, от години вегетира, по много причини споменах, има... Основното, разбира се, е загубата на доверието на хората, на избирателите, които започнат времето на управлението на ОДС. Което е съществено, защото се много се спекулира с тази тема, нали? Виждаш, ОДС е било направило така, това, да, направи ОДС, направи финансова стабилизация, имаше други неща, но направи нещо изключително важно. То неглижира другия основен принцип. Един от основните принципи на десницата, на консервативната десница и на либералната десница. Справедливостта. Вие знаете, че на християните демократическа партия Германия тези принципа са свобода, солидарност, справедливост. Всъщност беше извършено едно преразпределение, беше една приватизация, при която огромната част от ресурсите и капиталите на България отидаха в ръцете на една малка група хора. Не бяха защитени интересите на големи професионални групи, както и въобще на хората, на, както в Цана с Чехия и на други места в Полша. И което е по-лошо, не просто една малка група хора, а всъщност цялата приватизация легализира онези червени пари и капитали, които бяха откраднати през край на 80-те, началото на 90-те години, изнесени с чужбина и те се върнаха в България, върнаха се с хората си, бивши номенклатури, държавна сигурност, тяхни там сътрудници, мутри и прочие така нататък, групировки и така нататък, върнаха се, легализираха ги парите. 226 офшорни фирми са участвали в приватизацията от 97 до 2001. Офшорни? Да, не знаете какво е офшорна фирма, всички знаеха какво е, на кого са там парите. Така. И след като ги се легализираха в като икономически субекти, дори се смениха и наименованията, от трети букви минаха на други букви, така, постепенно се легализираха и в политиката и в момента тя не управлява. Тази олигархия не управлява. Тази гигантска несправедливост, това гигантско ограбване, народа имаше две последствия. Първо, загуба на доверие на СДС и на традиционната десница, която тя никой няма да възстанови. И второто, хората взеха, че повярват, че може би някой юнак ще вземе да... И започнаха да гласуват за юнаци. Да, пък да разчисти работата, т.е. да каже лошите, нали, да им върне нещо.